Лошите метеорологични условия, движението на товарни автомобили на българо-сръбската граница е спряно в двете посоки. Няма струпване на тирове на пункта Кавотино, опашката от чакащи автомобили около километър, съобщават от гранична полиция. Тировете се спират на паркинга на Божурище и Сливница. Пътната обстановка в страната е нормална, републиканските пътища са проходими при зимни условия. Във всички области обявен код зелено за липса на потенциална опасност. Какви ще бъдат температурите днес, след малко ще научим от Ели Лазарова, сега към другите теми от деня. Категорично няма да подкрепя предложението за връщане на стария режим на тютюнопушене, което депутатите от здравната комисия ще разгледат в четвъртък. Това заяви в студиото на денят започва министърът на здравеопазването Десислава Атанасова. Тя се позова на мнението на експерти, че цигарите предизвикват редица сериозни заболявания и допълни, че няма да отстъпи от позицията си. Атанасова изтъкна, че бюджетът за здравеопазване през 2013 е най-големият отпускан досега за това перо. Министерството на здравеопазването ще получи обаче с 100 милиона по-малко заради прехвърлянето на някои трансфери, обявени за незаконни, към здравната каса. Затова се наложи дейности, които от Министерството на здравеопазването